едно време един самотен скалист остров в средата на океана. На острова имало само един човек, гол, загрубял, загорял от лъчите на слънцето. По цял ден той правил едно – копаел. Копаел от сутрин до вечер, копаел дори и през нощта. Всички сили разбивал, разкъртвал скалата, на която живеел. Така можеше да започва тази приказка, ако някой се беше наел да я разкаже. Приказка. Няма приказки. Въпросът е, че нещата са много по-сурови, отколкото приказките представят живота и интерпретират живота. Иначе винаги има някакви истории. Ако се върна назад и сете за баба ми, за дядо ми, те са хора, които са обиколили света, хора, които са водили, специално баба ми е била водеща в световен мащаб като балерина. Това е танцувала навсякъде по света, прима балерина, руския балет. Даже музика са писали за нея. Защото дядо ми в Флоренция учил, после в Рим е завършил академията. И от тази гледна точка, като гледам къде съм тук и се чуда изобщо защо съм се родил в тази държава. Все пак тя присъства и в работите ти до известна степен. Да, присъства. Не до известна степен. Тези работи са направени за тук. Просто това са коментари за тук, не за някъде друга, защото аз живея тук. Кои са героите? Героите са измислени герои. Практически, ако не трябва да крия, просто някои са взети от списания, от... И това е идеята, някаква реалност, която е по-реална от нас. Ние следваме модата, ние следваме някакъв модел на заживеене или представяне, което не е наш. И практически ние сме сянка на една реалност, медийна реалност. Нашата реалност е сянка на това и затова става. Повечето лица са женски. Еми, сега не съм го създал аз. Той е мит или това, което се налага, сега Клаудия Шифър, Наоми Кембъл и т.н. изобщо някакви топ модели, свръх жени или там, както щеш да го наречеш, просто жената от тази гледна точка. Иначе обичам жените, да. Добре, значи копаеш си острова. Какво прави, бе? Блъскаме нещо, по някаква скала блъскаш сам някъде. Общото усилията са нищожни, т.е. резултатите са нищожни. Блъскаш е така с един чук и твърде малко се учук. Нали, природата си работи, независимо от това хилядолетие. Е, отговорът на гатанката е прост. Човекът от острова се нарича Венци Занков, а платната му висят в Софийската галерия Микс. Висят и чакат да ги напълни бриза. Още от